Този поздрав е специално за Руси, неговата жена, Зина, тяхната дъщеря, Зеко и синът им Авраам. Бог да ги благослови. Я вижте, вижте, никога няма да ви омръзне гордостта на скъпите им деца. Хайде, Руси и Зина, за вашето прекрасно семейство да е. О, на вас двамата живота си давам, на усмивките ви, на погледите ви се възхищавам. Създал ви е съвършен Бог, красавица и юнак са вашите деца, Зеко и Авраам. Погледнете децата, народе, погледнете ги, кукла е тя, юнат е той, те са моя живот. Живи и здрави с вашите дечица, Руси и Зина. Хайде сега, моя Зеко и мой син Авраам. Карайте, татко Руси, да се горде с вас и винаги да зарадвате мама Зина и татко Руси. Цари само топлина и светлина, опора и обич за целия свят, най-хубавото семейство от край до край. Зеко и Авраам, те са моята сила, гордостта на скъпия им татко Руси. Хайде, Руси и сине, за вашето прекрасно семейство.